Здравейте, ето пак за Моново. Това е първият епизод на поредицата ни, новата ни поредица всъщност, което се казва New Survival. Абонирайте се за мен и странете кученце и така нататък. Но тук снимам дали лаги, няма лаг, перфектно е. Съм това сила в музика. Само на виците се пати сме така. Play по Squash. Защо? Сега почнем да направим крафтинг тема, да си въпсим. Както виждате, скрина ми с апдейт, не знам дали съм го казал в други клипове. Така правим. One pickaxe. One X and one shovel. Какъв shovel? Доста пътно. Сори за това, дано да не го виждате от прап, защото имам страх в момента. Сега да наберем още малко дърво. Чупим. И така. Опа, малко така. Да, спрем. Square. Така. Този епизод аз ще си направя къща май. Не знам. След малко ще ви кача в Мономо Productions. Не знам дали харесвате канала. Той ми е нов все пак. Преди бях с някакъв приятел, една гавра Кирил. Кирил, те се казва Владо, но не му викаме Кирил, една гавра стана гадна. И така, бе колко малко пък. Какво бе? О, 53 дърво хареса ми. Бе, какво е какъв ще се направя? 10 епизод. О, да не е глупно. Това е добре. След ако ми свърши дървото, ще я правя от рандом. Ще е малка къща, не ми се прави гигантска, не аз искам. 1, 2, 3, 4. Знам, че е уникално малка, ама за този епизод ще ме така. Иначе разширявам, ще правя други, нали, такива подобрения, както ни ги наричаме апдейти, апгрейти. Да. Много да ми се ви дървите. Какво е? Така. Ота по-малката къща, нали? Слагаме един крафтинг тейбъл, правим така. Правим се една врата на бързо. Тъпята шерва, това е тъпа вратата. Не, и катайте им като дънеш, нали е яка, ама пълен се много тъпо. Изглежда. Станете. Опа! Така. Не ми се снима сега таки много. И това беше всичко за този епизод. Коментирайте и ачо!